Фалшив или истински футболист с Бамби? Първият футболист е... Ласе Лапалайнен. Гачи простотията, това е Да. фейк. Да, Това ама е е някаква истински. тотална глупост. Той за това е толкова тъжен с това. Втори за следващия. Айде, давай. Добре. Оф, тестисин балони. Или тестисин. Или Тестисин балони, това е измислица. Според тебе е измислица? Да. Да, измислене. Ще бе. Добре, 1-1. Така, готова ли за следващия? Давай. Елиаким Мангала. Ще кажа, че това е истински. Истински футболист. Това е истински Yes, футболист. бе. Напълно истински футболист. Състезаваше за Манчестър Сити. Доста добър при това. Това е расизъм сега. Следващия, готова ли за следващия? Не. Не. Че Христо. Той е българ някакъв. Може и македонец. Предал се. Може и македонец да е по принцип. Може да. да е сърбин. Може да е харватин, някакъв балканец. Бързо, не знам, времето ти изтича, хората чакат, Истински. видеото върви. Христо Педалски е истински. Малко му. Как е Христо Педалски, човек? Напишете в коментарите, искате ли втора част с Бамби, примерно, може и с някой друг. Последвайте Антифутбол, последвайте мен, последвайте и нея за още такива видеа.